Здравейте хора, аз съм Плами БГ. Много съжалявам за този, айде няма да казвам го по този път, за този ужасен YouTube, който министри и първата и втората част. Много съжалявам. Сега тези дни ще наваксам с клиповете. Много съжалявам. Днес ще направя клип. Моето описание на колко съм, къде живея, как се казвам, няма да си казвам трите имена. И горе-долу това ще бъде. Аз казвам Пламена. От град Враца съм. Много е красив този град, въпреки че е малък. Наскоро отвориха много неща. Какво друго да кажа? Аз съм на по-другия месец. Феврали месец ще ставам на 10. Ще имам юбилей, може би тогава ще има клип, нови придобивки. Много си мисля за по-натам. До тогава мога да не сме живи. Глупости говоря, не ме слушайте. И какво друго да кажа? Чакай, че съм се забравила да си сложа един демата. Живея на улица Дико Елиев, номер 3. Ако някой друг е във Враца, долу в коментарите, може да се види с мен. Ще се оговорим. Искам да наваксам с клиповете. Много пак се извинявам за първа и втора част. Да ви харесвам клипа с моята грижа за коса, лице и така от глава до петите, както го казах. И в следващия клип, в събота, ще ви покажа как си направите ето такъв моливник. Ето, казвам от сега материалите. Ще ви трябват руло от туалетна хартия, гланцов блок, някакъв картон, с който да запушите отдолу, тиксо и лепило, и ако искате картинка, лепилото ви трябва, за да залепите картинката и нещо да сложите. Аз слагам новите ми моли. Да, понеже сега нямам руло туалетна хартия да ви покажа как се прави. Какво друго да ви кажа? Уча в училище, начално училище Иванчо Младенов, на центъра се намира, на площата. Какво друго да кажа? Не мога да сетя. В този клип главно горе-долу ще и нови придобивки, защото нови придобивки. Като тези молби, които Войчо ми онзи ден си дойде от София и ми даде, подари по-скоро. Имам още нещо. Чакай. Имах една дреха много красива. Сега ще ви я покажа. Обаче е наопаки. Трябва да я обърна. Ето и това е рокле. Много е красива. Аз много ми харесвам. И може би ще ме видите в някой клип с нея. Дайте ми предложения как искате да ви покажа да се подготвите за Хелуин в клипа в събота или в неделя. Все още не знам. Ще ви покажа сега. Аз нямам домашни. Днес имах само по математика. И написах преди малко. Ако искате да ви покажа какво съм направила тук. Да обърна само камерата. Ето, това е масичка. Има шезлонги. Това е общо, съм си измислила да правя рождения ден на Ливия, ама още не мога да си играя, защото имам все много да уча. И не знам защо съм синя. Много тъпо се получи. Не ми се оправи. Поне ме чувате, аз първо ще проверя на клипа дали звука е добър. Още от сега ще ви помоля, дайте палец нагоре, абонирайте се, моля ви, така много ми помагате. И ако се абонирате, първи ще разбирате за моите клипове. Искам канала ми да се прочуе. Сега качвам често клипове, обещавам ви, когато имам време, винаги ще качвам клипове. На каквото кажете. Само не ме карате да качвам на игри на компютъра, защото нямам техника все още. Почти събирам пари, съм казала, спестявам си парите, обменям.
Ето ще ви покажа даже колко много жълти стотинки имам. Това е една кутийка. Тук имам 6 лева. Ето 6 лева. Тук имам страшно много жълти стотинки. Ето, вижте. Имам 6 лева, точно с нощ съм ги броила. Ще ида в събота да ги обмена и почти съм събрала парите. Така че казвам ви, скоро може би ще имам техника хубава, за да снимам клипове. Ще си вземам iGoPro, което ще ми е много полезно да правя влогове. Аз точно това искам да стана, да правя влогове, не и клипове на игри и такива. Така че даже това ще... Не ме карайте да снимам на игри, защото аз не искам. Не обичам толкова да играя на компютър, въпреки че аз нямам компютър. Какво викам, че не обичам? Аз съм играла съвсем като съм била малка. Няма къде да заснемам клипове. Нямам техника, пак казвам. И пак казвам, дайте палец нагоре, абонирайте се, за да получавате първи моите клипове. Нещо ми стана. Мога следващия клип да ви покажа. Какво да ви покажа? Ще измисля в следващия клип. Ще ви покажа това, как да си го направите. Много е полезно. Ако искате да е по-малко... Не, всъщност не може да стане по-малко. И да, хора. Мисля, след малко се свържем клипа. Знам, скучен клип, но... Трябваше да ви се извиня. Пак ви се извинявам много, много съжалявам. Май няма, никой не го беше гледал. Ще наваксам с клиповете в събота и в неделя. В неделя ще бъде клипа как да се подготвим за Хелоуин. Утре в събота да насвърши хартията, да взема руло или ще ги разменя. Ще видя. И да, аз бях Пламен БГ, вие ме гледахте сега и до следващия път.